световни медии, като BBC, Sky News, CNN не спират да коментират успеха на Дара и Бангаранга, който е превзел в момента социалните мрежи и наистина всички погледи на световния музикален бизнес са вперени в България. Гръцките продуценти, с които работи екипа на Дара, са коментирали за различни бъдещи проекти с тях. Все повече и повече се говори за международния интерес към нея и музикалните продуценти от големите продуцентски къщи, които създават хитове. Всички казват, че тя е един световен артист и създава продукция на световно ниво. То е много лесно. Постфактум Румен Радев да казва разни неща, обаче кой беше единствената партия, която пусна Бангаранга в стаята си? Да, България, нали? Пуснахте, да. Надежда Йорданова беше... Надежда Йорданова даже се беше постарала много добре да научи танца. Защо Дара спечели? Казахте, че имате отговор на този въпрос. Знаете ли, аз мисля, че това е много хубав знак, по ред причини. Но основната причина, според мен, е, че Дара е супер позитивна. Не знам дали сте си дали сметка, и сте от ново поколение, обаче от години, аз си спомням още 94-та година, като бихме французите. Основната енергия беше радостта от това, че си смачкал някакво. Сега използваме такива голи. Смачкай, Гришо. Идеята, че другия е загубил. Теб те радва, че другия е загубил, а не, че ти си се възвисил. При Дара имаше много естествен позитивизъм и аз се гледах дори, когато накрая наблюдавах и много внимателно лицето, когато си зрел, нещата бяха изравнени и изглеждаше, че няма да успеем. Нямаше дори един миг, в който да видя на лицето и негативизъм, някакъв вид злоба, неудовлетворение. Тя беше супер позитивна. Тя просто е европейски човек. Ние почваме да се превръщаме в европейски хора. Той е комплекс, трупан с столетия назад, че ние сме малко по-долу. Така. Защото идеята на едно такова състезание е ти да се възвисиш над останалите, които имат висок ръст, но ти имаш още по-висок с своето въображение, с вятъра, който имаше в нея, с сценичното и присъствие, а не обратното, ти да имаш някакъв среден посредствен ръст, ама другите да ги смачкаш долу, да може ти да се видиш, те па да са съвсем натисни. Най-важното е да си повярваш, че можеш. В смисъл да не си слагаш това нещо, това, което ни разказа Кристиян Костов. Тя вече си казваше, че е победила. С това, че е там, с това, че представя България.